Как може да сложиш паркет на тавана? Спайдърмен ли ще живее в този апартамент? Време е да ти разкажа за един от последните ми реализирани проекти по системата Fix and Flip. Ето този красавец, чието паркет на тавана кацна заради една от налудничевите ми идеи и беше едно от най-коментираните видеа в платформата TikTok за миналата година с близо 1 милион гледания. И все пак, какво представлява имота? Имота е двустаен апартамент в столичен квартал Дървеница с площ 67 квадратни метра с общи части или 58 квадратни метра застроена площ, като представлява дневна с кухненски бокс около 26 квадратни метра, спалня 15 квадратни метра, лоджия около 3 квадратни метра, баня 4 квадратни метра и мокро помещение с много добро функционално разпределение. И все пак, защо избрах точно този имот за системата Fix and Flip? На първо място трябва да знаете, че естествено винаги трябва и финансовия фактор да се оценява, т.е. възползвах се от една сравнително добра цена, за да купя този имот и видях възможност да го ремонтирам и продам с печалба, разбира се, като една от причините да избера този имот беше това, че не просто локацията му беше хубава в квартал Дървеница, не просто беше на тихо и комуникативно място, както обичат масовите брокери да споделят, но и беше в затворен комплекс, който е построен с много добро качество на изпълнение. Така че това бяха няколко от факторите, които ме привлякоха. Нещата, които подобрихме в апартамента, не бяха малко и доста хора задават въпроса защо всъщност подобряваме ВИК и ел инсталациите. Истината е, че ние се стараем като екип да правим нещата все по-функционални и по-удобни на потребителите. И затова в този апартамент добавихме няколко допълнителни неща, които не бяха измислени от архитектите преди това. На първо място, когато влезеш в антрето, те посреща едно светло помещение, в което имаше ниша за гардероб, която ние превърнахме в мокро помещение, добавяйки един допълнителен подов сифон. Така че, ако случайно пералнята и сушилнята, както и бойлера, които се намират в момента там, дефектират и тръгнат да наводняват самия имот, той ще бъде защитен, тъй като на пода имаме допълнително монтиран сифон и той ще поеме цялата вода, която идва от уредите, така че апартаментът да бъде защитен до край. Едно от другите важни неща, които подобрихме, бяха самите куфари в помещенията, през които минават различни комуникации от сградата. Естествено, те бяха малко по-обемни и не чак толкова добре шумоизолирани, така че ние се постарахме за това нещо като добро изпълнение. Едно от важните неща е, че залагаме винаги там, където има мокри процеси, да имаме и хидроизолация, така че изолирахме всичко много добре, така че апартамента на долния етаж да не пострада при евентуална авария. Винаги правейки един ремонт, мисля за това как да подобряваме нещата, но и да се защитаваме при евентуално най-лошия сценарий, който може да ни се случи. Едно от важните неща, които подобрявам във всеки един имот, който може да видите в моите видеа, това е електроинсталацията. И много хора си казват, защо я подобряваш при положение, че е ново строителство и би трябвало строител да се е погрижил за всичко. Може би сте прави, но все пак нито един строител не знае точно на какъв профил купувач ще попадне и не знае кой къде ще иска допълнителни скрити осветления, допълнително контакти и така нататък. И затова повечето инвеститори залагат на това, което БДС и закона ги изисква, така че да имат достатъчно добра функция и да може да захраните много уреди. И все пак винаги може да ги подобрите. И затова ние добавихме допълнително контакти в зоната на кухнята, така че да има достатъчно място да може да готвят двама души едновременно и да ползват допълнителни малки електроуреди, докато всичките основни са захранени от основната инсталация. Разбира се, няма как да спестя това, че добавихме допълнителни контакти в зоната на телевизора, тъй като там обикновено се очаква да се връзват PlayStation, други конзоли, може би допълнителен компютър или нещо друго. Добавихме зона за офис, който е вграден в шкаф, така че новият собственик, ако реши да работи от вкъщи и му се наложи, да може да се възползва от тази комуникация. Като разбира се, в тази комуникация сме добавили оптика, така че да може да има захранване дори на кабел на неговия лаптоп, ако му се наложи. Няколко от допълнителните неща, които добавихме, бяха естествено и много скрити осветления, които са добър акцент във всеки един апартамент. Не го подценявайте, тъй като всеки иска да нагласи светлината спрямо настроението си и затова ние добавихме стенни спотове на стените зад меката мебел, LED осветление, което е в окачения таван в дневната, допълнителни луни в зоната на кухнята, LED осветление на кухнята, LED осветление на огледалото в коридора, LED осветление в спалнята, зад леглото и под него,
така че да изглежда като някоя бегачка от бързи и яростни от преди 25 години. И все пак шегата на страна, но чисто дизайнерски в крайна сметка, когато загасите цялото осветление и светне само леда, е наистина уютно и се оценява от новите собственици. Разбира се, няма как да не спомена и голяма част от строителните материали, които използвахме за апартамента, тъй като аз държа да ползвам определени продукти, така че да си гарантирам добро качество. И за това заложих, както винаги, на лепила на теразит, когато става въпрос за лепене и полагане на целия гранитогрес, както и на тяхната хидроизолация. Целият апартамент беше пакован отново с продукти на теразит, и по-точно с тяхната гипсова шпакловка, тъй като смятам, че отговаря много добре на качеството, което ние изискваме. И все пак, едно от важните неща за всеки един апартамент, който трябва да реализираме по системата Fix and Flip, то това винаги е дизайна. Тъй като дизайна, външната обвивка е това, което привлича един купувач. И тук бих казал, че заслугата е изцяло моя, тъй като аз се занимавам с обзавеждане вече над 17 години и за това успях да си позволя да направя целият дизайн напълно самостоятелно и да го задам на фирмите, които правеха самия ремонт, както и да го използвам при правенето на самото обзавеждане. Както виждате от кадрите, които ви показвам в това видео, залагаме на сравнително прост, но ефектен дизайн, като част от интересните елементи, които съм добавил, е паркета, естествено, който е в спалнята зад леглото, вкаран в самата стена, като успоредно до него сме подлепили гипсокартон, така че цялата стена да изглежда напълно равна и леглото да е перфектно прилепнало отпред, а самото лед осветление да осветява както стената, така и самия паркет и да изглежда наистина ефектно вечерно време, когато стоите в спалнята. Допълнително не мога да не спомена и паркета, който монтирахме на тавана в дневната, който смятам, че стои изключително ефектно и интересно в целия апартамент. И да, това е едно от нещата, които предизвика наистина адски много коментари, но смятам, че си заслужаваше, защото всеки един от клиентите, който идваше на оглед в този апартамент, наистина за него имаше ефекта вау. И все пак трябва да знаете, че това, което съм заложил като материали в самото обзавеждане, са единствено материали, които са от среден към висок клас. Ще ви кажа няколко от тях, тъй като съм сигурен, че ще ви направят добро впечатление. И тук в случая е важно да спомена, че като човек, който работи над 17 години в мебелния бранш, все пак съм опитал всякакви неща, всякакви обкови, всякакви плочи и знам какво е работещото, какво е издръжливото и какво е това, което може да направим на добра цена и в същото време клиента да може да експлоатира изключително дълго време. Това, което добавихме основно в суровините за мебелите, беше, че използвахме основно плочи на Kindle, които са австрийски производител с доста добро качество. Голяма част от лицето в обзавеждането на мебелите е с плоча на Alpha Wood, която е HDF, супер мат финиш, да няма възможност по него да оставят пръстови отпечатъци, т.е. той е така наречената fingerproof плоча и естествено залагаме само единствено на обкова на фирма Bloom, тъй като експериментирал съм доста години с различни обкови и смятам, че това е нещо, което издържа най-добре във времето, най-ефектно е, най-много върши работа и естествено е изключително лесно за монтаж. Термоплотовете в кухнята са отново на Kindle и смятам, че са доста добра комбинация спрямо подовата настилка. И като стана въпрос за подови настилки, ще видите една интересна комбинация от гранитогрес на Hikovi, който е на пода в коридора и трапезарията от серия Лондон, който е комбиниран с ламиниран паркет на AGT. Смятам, че наистина стои доста ефектно. Естествено, в банята заложихме на няколко различни варианта гранитогрес, тъй като смятам, че тя все пак трябва да има някакъв характер и да има добро излъчване, когато става въпрос за влизане от клиент вътре. На времето за изработка на целия ремонт. Трябва да знаете, че този апартамент отне около 40 календарни дни, като имайте предвид, че ремонта започна в юли месец края и беше завършен началото на септември с пълно обзавеждане, напълно завършен и готов за изкарване на пазара. Интересното беше, че този апартамент намери своя купувач още преди да бъде изкаран на пазара. Нещо, което е изключително любопитно за повечето хора. Това се дължи на факта, че
В същия комплекс едновременно подготвях не един, а 3 апартамента за продажба по системата Fix and Flip. И доста хора бяха привлечени от първия апартамент, който беше завършен, но в крайна сметка, когато влезнаха в този апартамент с паркета на тавана, искаха само единствено него. И така, този имот беше капаринан още преди да приключи крайния ремонт, но беше изповядан по други причини доста по-късно, нещо, което не е било фатално нито за купувача, нито за мене, а е било взаимна договорка. И все пак, какви са хората, които купуват такъв апартамент, какъв е техния профил? Много хора задаваха този въпрос, много брокери ме питаха, тъй като продажбата стана наистина изключително бързо и динамично. Става въпрос за млади хора с сериозни професии, които имат доста добър доход и могат да си позволят подобен имот. Хора, които не робуват на това, задължително първия имот или втория им имот да бъде възможно най-големия и да е до края на живота им. Хора, които купуват с идеята да поживеят няколко години, след което най-вероятно да го отдават под наем и да купят нещо по-голямо, когато се развива семейството им, съответно по брой членове. И все пак, една любопитна част от целият процес са и коментарите, които получавах в социалните мрежи, тъй като все пак апдейти от този апартамент качвах постоянно в профила ми в TikTok, в Facebook и понякога в Instagram. Доста хора писаха различни коментари на тема самия дизайн и казваха, че трябва задължително да си наема интериорен дизайнер. Интересното обаче е, че колкото хора влезнаха на оглед след това, всеки един казваше, може ли да ни дадете контакт с този интериорен дизайнер, защото определено знае какво прави и дори не купувайки това жилище, ние бихме работили с него, защото изглежда наистина много добре. Но истината е, че интериорният дизайнер за този проект съм аз. Аз съм подбирал цялото осветление, всички декоративни елементи и аз съм се борил за целият пъзъл да се сглоби по този начин. Като разбира се, тук има заложени доста елементи, които смятам, че са по-рядко срещани на пазара, но допринесаха за този ефект. Разбира се, когато става въпрос за паркета на тавана, едно от видеята, което бях споделил за него, имаше почти 1 милион гледания и съответно адски много коментари от хора, най-разнообразни от сорта на това дали ще е апартамента на Спайдърмен, за да може да си седи на пода и на тавана, без да се чувства по различен начин. Имаше коментари от сорта на ако се напиеш и легнеш на дивана, няма да знаеш тавана или пода ти се върти и така нататък, но смятам, че всичко е част от забавното. Естествено, няма как този апартамент да се харесва на всички вас, няма как да се харесва и на хора, които не могат да си го позволят, но в крайна сметка за мен важното е, че този апартамент се реализира изключително бързо. Хората, които го купиха, са изключително доволни от това, което взеха, живеят си с кеф в имота, поддържаме страхотни отношения и до ден днешен, виждаме се често и аз смятам, че стратегията, която съм имал за имота, тотално се е потвърдила. Едно от важните неща, които искам да ви споделя за финал на видеото, е това, че в този имот един от десените и по-точно цветовете, които използвах, както ще видите от кадрите, е зелено. А за мен лично това е омразен цвят. И важната поука тук за мен лично от целия имот беше, че понякога се налага да правим нещата не точно така, както хората ги очакват и не точно така, както на 100% на нас ни харесва, но да се довериме на вътрешния си инстинкт, да го направим и след това крайният резултат наистина на мен ми хареса. Така че, когато правите подобни имоти по системата Fix and Flip, наистина мислете в детайли и не дейте да си мислите, че когато не харесвате едно дадено нещо като елемент от дизайна, това не означава, че няма да се върже перфектно във вашия проект. Сигурен съм, че на финала на всеки един епизод, който излъча, ще има много въпроси. Така че очаквам ви долу в коментарите, задавайте ги смело.